Здравейте и добре дошли в моят канал. Аз се казвам Сабихе или по-позната на повечето от вас като Каратриец. Като ще започна първо с това, че това е поредното видео, което записвам и което не качвам в YouTube, защото се чувствам малко неловко. Странно ми е да записвам такива видеа. Да, аз правя съдържание за другите платформи, но там е малко по-различно. Но започнах една поредица, която вече съществува в другите социални мрежи и реших, че ще направя подробни видеа също и в YouTube за това как използвам аз, декорирам, измазвам и изпробвам различни кремове за декорация и измазване на торти. Ще ги приготвяме заедно, ще разберем какви са техните недостатъци или предимства и за какво са най-подходящи да се използват. Първият, с който ще започнем, е именно и моят любим швейцарски маслен крем. Той се състои от белтъци, захар и масло и е много популярен сред сладкарите, именно защото има по-фин вкус, не е толкова сладък и има много гладка и копринена текстура. Така, преди да пристъпим към рецептата, искам само да уточня, че количеството, което използвам аз е по 4. Тоест, това, което виждате на видеото е четворна доза, а аз ще ви напиша в описанието единична доза. Тя стига за измазване на торта с диаметър 20 см и около 24 кекшета, ако не са с сложна декорация. Ако е с многокомпонентни цветя, обемни, 12. Стига за 12. На дъното на касерола слагам малко вода и я пускам на максимална скорост, за да заври. След това си отделям белтъците от жълтъците, като на мен ще ми трябват само белтъци. Предварително съм си подготвила продуктите, като яйцата и маслото трябва да са на стайна температура. Също така аз мия яйцата и ги подсушавам непосредствено преди да ги използвам. Жълтъците може да ги използвате като си направите домашен яйчен крем, може да си ги сложите в кекс или в каквото и друго печиво да си правите. След като вече са отделени, прибавям захарта. И разбърквам леко, за да се смесят и да не ми се сготвят белтъците. След това намалям котлона на средна степен, моята е 7 от 14 и слагам сместа да се готви бавно на водна баня, като разбъркам от време на време, не бъркам постоянно. Бъдете търпеливи, не бързайте, не си пускайте котлона на максимална степен, защото може да си сготвите белтъците. След 10 минути виждате до каква степен се е разтопила захарта. След малко над 20 минути кремът ми достигна 70 градуса, че даже и повече, и е готов. Махам го от котлона и го прехвърлям в миксера. Като предварително съм си нарязала маслото, виждате на колко големи купчета, но е доста меко вече. Ето консистенцията му. Така, прехвърлям си сместа в купата от миксера. И ще го пусна на максимална скорост, като моята е 6. Ще засека, в момента е 3,20, ще засека за колко време ще се разбърка, като моят миксер изключва и аз тогава разбирам, че е готов. Сега пускам.
Окей, в момента е 35, след 13 минути точно при мен, меренгът е готов. И сега ще ви покажа каква е консистенцията му. Ето го. Като времето може да е много по-различно при вас, гонете просто текстурата. И сега връщам обратно. И сега ще трябва да добавям маслото по малко, като аз си пускам моят миксер на 3 от 6 степен и си слагам по едно парче, докато се бърка. И аз ще ви покажа как. Нещо по на процеса, че аз, както ви предупредих, правя четворна доза, т.е. когато моят меренг е готов, аз директно слагам цялото масло вътре, не чакам той да достигне стайна температура, но вие, ако правите една доза, е хубаво да изчакате температурата да спадне леко, защото иначе има вероятност вашето масло да стане на вода. Аз не чакам, защото вече винаги правя четворни дози, съхранявам си го в фризер и много рядко правя по една. Така че да, това е моят начин, така правя аз, но иска да ви предупредя, в случай, че направите една, да не се чудите защо не ви се получава. Така, продължаваме. След около 5 минути го пускам да се бърка на 4 или 5 степен за 3 минути. След 8 минути бъркане ще си сложа ванилов прах, който съм си стрила от ванилови шушулки. Така. И го пускам за още 2 минути. Тоест общо 10 минути. След още 2 минути масеният крем е готов. Сега ще отида на светло място до прозореца, да ви покажа текстурата му, колко кадифен и гладък е. Ето го. Дрими крими. Малко съм вкарала балончета, но е окей. Като го разбъркам няколко пъти с шпатулата, те излизат. В момента е точно за измазване. За декорация ще му трябва малко време на стайна температура, или ако искате за по-бързо, слагате в хладилника, за да стегне.
Общото количество, което се получава от четворната доза при мен е 3 кг и около 300-400 грама, в зависимост от белтъците, защото аз използвам яйца, не използвам готови пастеризирани белтъци. И в зависимост от яйцата варира и теглото на течността. Докато ми се топи отзад захарта, ще си поговорим как се съхранява и след това как се използва. Може да се съхранява в хладилник до 3 дни, а в фризер по правило е 3 месеца, но аз го оставям максимум 1 месец и след това, ако мине срокът, просто го използвам за експерименти или за упражнения. Разделям си го на 4 дози и ще ви покажа нагледно тук във видео как го съхранявам. Слагам го в фолио, увивам го няколко пъти и си слагам листче с датата кога е направен. Как се използва след фризер или хладилник? Има 2 варианта. Единият е след хладилник да го оставите 2 часа на стайна температура, сега особено лятото, може и за по-малко дори. А от фризера се оставя около 5-6 часа, в зависимост колко топло е при вас. Проверявате дали е омекнал. След като е омекнал, го разбърквате отново с миксер, за да не пухкавата форма. Не му трябва много, максимум 2-3 минути. Ако бързате и в последния момент сещате, че не сте го извадили, спокойно. Ново има вариант, в който да ви се получат нещата и това е микровълновата. Ако е бил в хладилника, слагате буквално за 5 секунди и проверявате, докато не ви хареса консистенцията. В никакъв случай не го оставяте за повече, защото ще стане на супа. Маслото ще се разтопи и край. Ако е било в фризера, увеличавам времето на 15 секунди, но след като направя 2 или 3 курса, проверявам отново, за да не стане фал. Взимам си ето това парче от фризера, което вече не е годно за ядене. И сега ще ви покажа какво правя аз, за да го приготвя за работа. След фризера махам фолиото и го слагам ето така в купата. Понеже количеството е малко, взимам го, слагам го в микровълновата и го пускам за 10 секунди, за да не прекаля. Ехо. Сега, с 10 секунди виждате, че нищо не е станало, само съвсем леко може би е оставило отдолу отпечатък, защото почва да се разтопява. Окей, ще го пусна за 15. Готово е. Да видим сега. Момент да ви покажа. Още е супер твърдо. Значи го пускаме за още 15. Така. Вече почва леко да се разтопява и виждате вътре, ето го. Виждате, че във вътрешната част дори е още по-топло, по-скоро отдолу. Сега, повече няма да го разтопявам, тъй като ако го пусна за още дори 5 секунди, мисля, че ще го направя на супа. Затова сега взимам миксера, ще го разбъркам, за да видите какво се получава. Виждате колко добре се хомогенизира. Изглади се и
Там, където беше по-студено, се смеси с по-топлата част отдолу и се получи супер. Ето. Готов абсолютно за декорация. За измазване ще му трябва още няколко секунди. Когато измазвате торта, е много по-лесно кремът да е гладък и да се разтила, отколкото вие собственоръчно да го размазвате, когато е по-стегнат. Както се получава, когато е по-стегнат. Затова аз го пускам на още малко да се разтопи, на още 5 или 10 секунди да се разтопи и става божествен за измазване на торта. Но за декорация това е перфектната консистенция и перфектната температура. Защото когато декорираме, ни трябва повече контрол на накрайника, съответно кремът трябва да е малко по-твърд. При декорацията с цветя дори още повече. Там е малко по-специфично. Следващия въпрос, който интересува повечето хора, е как да се оцвети швейцарски маслен крем. Принцип се оцветява с боя на маслена основа. Аз най-често използвам Color Mill, но става и с гелови бои. Там обаче трябва да вкарате две техники, за които вече съм говорила многократно в другите ми социални мрежи, но тук дори имам и видео тук качено, но отново ще ви вкарам кадри, за да видите каква е разликата. Ако искате по-наситен интензивен цвят, без да слагате тонове боя, ви трябват механична и топлинна енергия, т.е. пасатор и микровълн. Този крем няма да го цветявам, но ще ви вкарам тук части от видеото, което вече съм направила, за да видите какво правя. Когато си слагам боята, я разбърквам и след това слагам в микровълновата отново за 5 секунди или 10, в зависимост от количеството, което имате. Разбърква се и виждате, че цветя веднага се задълбочава. Ако искате още по-дълбок цвят, взимате пасатора и прилагаме и механичната енергия. Това действа особено много с геловите бои, защото цвета диспергира и ако не се разтвори достатъчно добре, се виждат даже едни малки точици, което означава, че двете вещества не са се хомогенизирали. Искам да ви кажа относно цветовете е да научите торта на цветовете, защото аз мисля, че преди, че трябва да си купя абсолютно всички цветове, които съществуват, но това не е така. С няколко основни цвята може да постигнете каквито искате. По-тъмни, по-светли цветове, пастелени или каквито ви трябват. Сега ще си направим два експеримента, като ще направя една розичка, една с повече обем, с височина всъщност и една с обем. Ще го направя същото и от другата страна. Розичка, височина и обем. Така. Едното ще го оставя тук на стайна температура, а другото ще го сложа на слънце, за да видя колко ще издържат, докато се разтопят. Така. Едното го оставям тук, другото си го взимам и ще го нося на терасата. Понеже на терасата вече не е слънчево, ще го сложа на двора, на пряко слънце и ще засичам време, за да видим какво ще му се случи. След 40 минути на слънце, това е резултата. Виждате, лека супа. Масло е все пак, нормално да се разтопи, но впечатлена съм. Все пак са 40 минути на пряко слънце. Сега ще видим и вътре. След час на стайна температура, това е резултата. Може би ще може да стои още няколко часа според мен. Виждате, няма нищо общо с другия, който беше на пряка слънчева светлина. Малко се е разтопил, но е окей. След като е готов, идва следващия въпрос. Какъв е вкусът му? Сега ще го пробвам. Така. Ако вие като мен не сте фенове на масления крем, този определено ще ви хареса, защото има вкус на ванилия.
Ако вашето има вкус на масло, то вие не сте го направили както трябва, не сте го разбъркали достатъчно или нещо се е объркало в процеса. Ванилия топи се в устата, но после вкуса му е малко на масло, което е абсолютно нормално, защото все пак е маслен крем. И съм чувала, че някои хора му слагат есенция от каквото и да било, за да могат да подобрят вкуса или да няма вкус на масло. Така че сега аз съм си купила и ще пробвам за пръв път. Ще изпробвам също да му сложа и какао, за да видя колко ще се промени вкусът му и какъв вкус ще има всъщност. Ще си отделя съвсем малко, за да не хабим маслено кремче. Ще разбъркам, ще сложа съвсем малко от другите продукти, просто за да опитам какъв е на вкус. Защото, както казах, никога до сега не съм пробвала. Така, ще си сложа есенция от какво съм си купила? Есенция от лимон. Съвсем малко, не знам колко, може би една капка. Ще бъде достатъчно. Но то не иска да капне. Окей. Ето, толкова. Мисля, че толкова е абсолютно достатъчно. И ще разбъркам. Тази есенция ми припомни на... Имаше едни парфюмчета, когато бяхме малки, точно на това. Сега си слагам парфюм в храната, буквално. Окей. Сега ще си сложа в другото малко какао. Какаото мисля, че ще има вкус на шоколад. Съвсем малко, нали, за да не прекаляваме. Оп. Ето, прекалихме. Окей. Да, доста прекалих. Сега ще го разбъркам добре. Лимоновата есенция, за да видя дали ще ми хареса. Да. Много вкусно. Супер. Свежо, супер вкусно. Не знам, защото до сега не съм опитвала. И с какаото. Да, има вкус на млечен шоколад. Супер е. Много е вкусно. Ще ви хареса много, пробвайте. Извадила съм си няколко въпроса от коментарите, на които съм отговаряла, но и сега тук ще обобщя във видеото. Когато правите първи слой или така наречения кръмп код, оставяте ли го на плота масленият крем или го прибирате в хладилника? Масленият крем стяга бързо в хладилника. Не е нужно да се съхранява в хладилник през това време. Аз си го оставям на плота и след това си правя отново втори слой. След като е в хладилник, вече ви разказах и ви показах как се случва. Става ли на камък след хладилник? Не бих казала. Не е твърд, но е доста стегнат. Когато го разрежете с нож, няма да се чупи както шоколада се чупи, но е стабилен. Става за измазване на високи торти. Количеството вече го уточних също за колко стига. Една доса за колко стига, горе-долу. Разбира се, това е отново е относително, защото всеки измазва с различен слой и декорацията също е различна. Сега, кратко обобщение плюс оценка. Ще за начинаещи по-скоро не. На мен ми отне доста време, докато намеря подходяща рецепта, докато разбера техниката, но може би, ако вие следвате това видео от началото до края и всяка една стъпка, както съм ви я казала, може и да ви се случи от първия път. Не знам, може и аз нещо да не съм направила както трябва, но определено не е подходящ. Не е много лесен за начинаещи. След няколко опита, разбира се получава. Ще е за измазване и декориране, определено да. Аз измазвам и декорирам с швейцарски маслен крем. Дори и правя и цветя, но там е малко по-специфично, защото е нужна, както казах още преди това, е нужна по-различна температура, т.е. да е по-студен. Сега оценки. Декорация 10 от 10. Измазване 10 от 10. Супер гладък, лъскав, мек, божествен. Вкус аз му давам 7 от 10. Както видяхте, може да се подобри с есенция или самият вкус на масленият крем с добавена ванилия също според мен е окей. Особено ако харесвате много маслен крем, ще ви допадне определено.
Стабилност 10 от 10. Сладост бих казала 5 от 10, защото е доста балансиран. Текстура 10 от 10. Трудност на приготвяне бих казала, че 8 от 10. Не от лесните кремове. И някой да ми сметне общата оценка, общократната оценка на всичко това, което изброих. Хора, това беше първият епизод от поредицата кремове за измазване и декориране на торти. Следващият ще бъде американски маслен крем. Ще разгледаме особеностите му, ще го сравним с швейцарски маслен крем, ще видим за какво е подходящ, какъв е вкуса му. А на вас, ако това видео беше интересно и полезно, последвайте ме, подкрепете ме, коментирайте, споделяйте, за да може това видео да достигне до повече хора и очаквайте следващите видеа с нетърпение. Аз бях малко притеснена, малко извън зоната си на комфорт, но се надявам да била много полезна, защото се постарах да направя дълго видео с цялата необходима информация, която ви е нужна, която аз знам. Ако имате въпроси, задавайте ги в коментарите и ще се радвам да отговоря. Чао и до следващия път!